оправи. И кой ще ни оправи нас? Тук сме изправени на геноцид. Това е. По 3 човека всеки ден е отдолу. Гробището под сметището. Всеки ден по 3 човека. Астма, какво ли не? Белодробни заболявания и свише. Хората не умират отдолу. Как може без комплексно разрешително да слагат покупка? Обяснете ми това. И при кой да ходим да се молим? При папата ли? При кой? А вие това ще кажете ли на министъра? Казала съм го, да. Казах и на министъра на Желев и на Мотев казах. На всички казвам. Какво им казваш? Казах, че нямат комплексно разрешително, а слагат на първи етап, който имаше решение там да няма вторични замърсявания. Ето сега какво правят. Вие видяхте сами. И погледнете на какво ниво е. Това е втора Люлин планина. Много ви моля, не го изрезвайте това. На Бойко Борисов правиме бюст и тук ще му турнем паметник, защото това е тая могила и ще я пишеме Бойко могила отдолу. Тук почива Бойко Борисов. Да няма здрав човек, който се подолу. Аз съм единствения с 12 болести, поне повече. Рендафила. Как се казвате? Рендафила Лашева се казва. Всеки ден умират. Учител на Сокол. На Сокол, да. Днес има на погребе. Нека, аз не се плаша, защото ме казват, че ще ми щупат ръцете и краката една нощ, тук като стъцкувахме. Не ме е страх. Те му отрових и да му отрепат, ще пратят някой да му отрепа, но аз съм се заминала вече. Че се плаща? На мутрички някакви. Това са на Бойко протежетата. Който говори и говори истината, го заплашва. Да, замахни се, защото ще изчупим и ръцете и краката, 100 дена няма може да се поместиш вкъщи. Кой има за цел да ме заплашва? Кажете. Кажете кой има за цел. Един път не е дошъл в Суходол. Един път. Поне Софиянският ще да ни лъже, че ще го спре сметището. Той въобще не идва. Излъга, идва да отваря детската градина. Обявено е за 12, той идва в 11 да не му задават неудобни въпроси. И аз казвам, дечица, аз сега поздравете господин Бойко Борисов с една песничка, че ще ги отвори сметището. А той се качи 2 стълби на върника. Аз 2 години съм казал, не съм го пуснал. Разбрали ма? Шокондур. Той е едно необработено сахарче. Един селянин невероятен. Той ако не управлява, вярвайте, го гони. Ама и сега. Но тук никой не ни допуска. Благодарение на министъра сме тук днес. До портата и край. Нямате право и за защитена зона и край. Да. Аз направо съм потресена. Направо. Точно тук не е кой ми пуска да идем тук. Добре, как оценявате вчерашното решение на министрите на НДСВ да откажат да подкрепят решението на правителството за закриване на сметището в Суходол? Просто няма коментар. Ние 10 години се борим за закриване на тази Да, вчера Министерски съвет беше внесъл предложение. Това са политически игри най-вероятно. Това са предизборни игрички. Предизборни някакви игри, но аз нямам коментар. Това един разумен човек не може и не трябва да каже. Той каза, така, дайте да го подкрепиме. Да. Всичко отива в ефир. Казват написаното остава, другото отива във въздуха. И никой не мисли. Минералната вода на Банки е отровена, на Горна баня е отровена. Лещата е тук под сметището. Да не се повече няма какво говорим. А смятате ли, че нарочно се прави това, за да ви конфронтират с жителите на София? Това го правят най-редовно. Ама те, нека жителите на София, аз ви казах, че трябва да разберат за какво. на 6 км, това на 50. Диапазон от 50 км отива този смрад. Дойдох еколози го казаха. Знаете ли, че 50 години на 50 км остава това нещо. Това остава една язва за 50 години. Дори да е култивирана по-добре. Ама вижте ли, те само слагат без да слагат пръст. Тук не се запръстя. Виждате ли нещо, което трябва да ето се парират. Погледнете колко коли оттам. Това директно идва тук, значи те значи се парират? Ма там бяха нахвърлени 5 бутилки, е така за парлама. А защо мислите, че става така? Слезте долу да видите където минава каптажа. Ето тук по реката, да видите къде минава каптажа за Горна баня за минералната вода.
Където е И за банки. Да. Ето, едната отива на банки, едната и отива на кино. Никой не пие. Вие видяли сте на форум да пие някой банки Или Горна и Горна баня. Всичко пие Девин, Хисаря. Да не говорим, че това Ние не отива в сме... Искър. Лещата е под сметището. Тя вече е свършила водата. Край, Няма на баня и на банки. Лещата, водата е под. То не е това мембрана, направо на земята. Лично ние И в всичко се Суходол, заминава. Горна баня, ние тук всички пием Девин. Никой не пие така. Запишете, трябва да е на 3 км от населено място. То е на 260 метра от последните къщи на Суходол. Да, това е незаконно, така Той го вижда. Как? Борисов казва, че по-законно сметище от Суходол няма. Ама Борисов. Ама кое му е законно? На наветрена зона, Борисов на говори лещата без на водата, на 260 метра от Суходол. Кое е законно? Кое е Няма законно? Той идва ли да се среща с вас? Не, Той иска да ни той изтели бяга. закони, иска да ни унищожи. Той каза, че ние не Стефан сме... Софиянски ни изселваше, каза, че ще ни изсели тук. Но идваше. Идва да ни излъже, гадния евреин, и си отиваше. Но все пак идваше, не? Да, като Бойко Борисов изобщо. Нито веднъж не е. Абсолютно. Не. Праща Бояджийска, Ботю Ботев, точно като какъв не знам, като експерт ли, като специалист ли. Като мошенник. Да ни били, Като мошенник. защото той е така му е специалността да ни плаши. Това беше опълченцата на Ботю Ботев. Ама сериозно, разбира се, вие за какво мислите, че ние си губиме времето и седиме, защото да е така си нямаме работа вкъщи? Да разнообразяваме се, тук идваме да Защото слушаме планината. че така екстрено, то добре, че ги фанаха по бели гащи тук. И се чудите откъде е дошла. Ето. Ето тия мухи, където са всичко отива надолу. Те какво си мислят? Да не Аз говорим знам. за мухите, за въздух и Да не говорим за противостоянието. София, Суходол, какво значи? София и Суходол е едно его къде е. Ма той е Голюлин къде е? Да, Е, Голюлин. Ми отдолу има едно, дето се събира, резервуара там. Каптажа, да. Там е отпадните води на сметището. Там е живо. Там пък е ад. Сигурно нямаме достъп до там. Има, Сега ще днес слезем, има ако достъп искате до може да всекъде. снимате. Днеска точно има достъп до всекъде. Защото тук е министъра на Защото здравеопазването. вече няма. Не, защото за първ път идваме да Ама ето, нас не ни пускат. Той ни Ама да видите защо не пускат. Ето защо. се видя. Така, вижте защо не пускат. Долу вадат водата и вместо да я карат в Кобрatovo или къде там, не знам където трябва. В Кобрatovo я карат много внимателно. Те се размотаят си шофьорите и бамо Суходолската река. Суходолската река, защото иначе бензин, така. Спестяваме. Ох, тук нещо ми полазва ужасно. Мерси. То тук... Тук какво може да ни полази, освен гадни мухи? Ето да се вижда тук. Честно ви казвам, наистина мъчно ми е, че живеете. Аз не знам дали бих могъл да живея. Ма ние колко години сме тук на нашите статини За какво говориме? Трябва да се види нагледно, а не само суходолци, софиянци. души излезли. Ми как няма да излезат? Половината и повече работят в общинския сектор. Смеят ли да се загубят работата хората? Те затова не смеят да излизат. Сега човешки погледнато така е. Ние нямаме нищо общо с общинските структури, на мене въобще не ми пука. Аз съм родена в Банкя, горе-долу съм на годините, кметът го знам от малък. Много добре ми е ясно за какво става дума. И да не ми се прави на активен борец и на такъв, и на такъв, и на такъв. Той е чист. Чист, аз казах чукундур. Той ще ни представлява пред Европа. Кажете ми. Ще говори там за материал. От какъв материал е той? Кажете ми той от какъв шопски дървен материал. Аз казах, ама няма да го... че той е едно необработено захарче. Значи чукундур. Селянин, две думи не можеш да кажеш. Да, ама ваша зима. Има, защото всичко... Знаете ли колко хора ще гласуват за него? Така са се напълнили. Те не знаят за какво става дума. Милионерите в България. Може би и вие сте имали някакви симпатии към него. Примерно, обаче не видиш за какво става дума. Той е между тях. А знаете ли колко е?
място така Точно остава. това ми направи впечатление, защото за първ път идваме от тук. Минахме през едни страхотни пейзажи и гори наоколо. Ама Докато вижте, стигнем ето това е най-престъпното нещо, защото е на най-хубавото място. Отдолу вече могилата е по-голяма, така наречена Бойкова могила, или тя си има името, не е Това е Бойкова могила. Да, тя вече е по-голяма доминанта. Бойко Борисов и ще кръстне това на негово име, Бойкова могила. Ема дали знаете, че сега ще ви обвинят, че едни гадни комунисти са ви настроили да говорите така, С това си диги мит. Господин Корумбаш. Господин Корумбаш. Някъде с Белето при камерите. Добре, Ние айде. отдавна сме набедени, че ни плащат, че някой ни плаща, че така. А ние просто не работим в общинските структури и не ни пука. Това се нарича манипулация. Да. Абсолютно. И Айде, той се Георги. служи само с това. Айде. Да, така. Само с това се служи. Комунистите се му виновни на него. И ДПС, да. Има една много груба приказка, но много са млади да Не, ви за кажа. хората. Мерси. Много